от земите на BAK Gaming, аз съм Боки, тук с мене. Аллах Акбар! И днес играем Майнкрафт. С Аллах Акбар. Да. И да, извън кадър взехме вълна. Вълна взех 6 стака смутенство. Да, интересно беше, че имахме 8, обаче умрях и ги загубихме. И се садна и аз трябваше да правя всичко. Да, аз взех някои неща. Взех дърво. Да, и сега ще копаем. После ще направим къщичка. Да. Чакай да взема топчове. И дърво. Нека да тегламе. Сега му предизвиквам. Ето тук сме копали, да не си помислите, че сме ги читнали. И ще трябва да го оправим. Пак след това ще трябва да продължим да копаем. Да. И да го оправим даже. То тук някъде може да ни е къщата, както добре сме го таковали. И ще го изгладим просто. И нали обаче ще ни трябва още само. Къде ще ни е лут фермата? Лут? Ми да, за дърво. Аха. Ми да, може и там, не знам, ще видим като го оправим. Ние имаме още и без това още имаме. Ние сме далеч от биомодела. Да. И ние имаме и без това още много за копаене там, така че. Все пак аз не искам къща да ни е някаква малка и не искам да е квадратна. Аз имам идея за горе-долу квадратна, но също мисля, ще е яка, не знам. Не знам дали ще одобриш. Ще я покажа Ще видим. на Creative. Не в персонално дух. След пано 12 ниво. Извинявам се, ма не искам да си удам главата. Внимавай. За да не си удеме главата, когато слизаме. Да, избери си място. Ето ми място. Ох, толкова много видове блокове добавят. Да, също съм с Fateful Texture пака. Ще го оставя в description, ако трябва. Я да си го изтегля, да не съм на доста модата. И сме за супер сикър сетинга. Не, аз не съм. Малко ме заболях очите от него. Да, но той ми намаля лаги, не знам защо. Ние я взехме. Ти си взел. Много си разумен. Браво. Също, обаче не съм взел много храна. Аз имам един морков. Ще ядем Тортички. сурови... Не, Нашия приятел G Gamer тортичката. не, ще ядем сурови картофи. Вече е наш приятел. Има линк в дескрипцията. Да, че ние сме 49-то ниво ли е, гати. Много е... Ще има да се поставим. Така, той е дък малко... Ако убием Ендер Дракона, което всъщност ни е целта, това е Ендер Дракон Турбуш. Ние ще сме... Това е край на поредицата. Това ни е. Все едно играем някакъв геймплей игра. Да. Аз все пак съм го кръстил там. Не съм го кръстил. Окей. Все едно. И тъй като нали Майнкрафт е доста безкрайна и понякога става скучно, но все пак трябва да има край. И заради това. И аз също нямам много кирки, ма това е лесно. Въглени пак ще ги взема. Мисъл, по-добре там да ни е трябва, колкото изведнъж просто да спрем. Да. Както за до сега само правим. Копайнето ни... Тък му ще да кажа, че не сме намирали желязо до сега. Аз съм намирал. Имам 5 в мен. Да бе, аз нали бях взел вълна, ма... Нищо специално 2 айрон беше. Буквално беше 2 айрон. Дали са поправили онзи бък с леглата? Ако ще е бък. Защо го споменаваш?
Не знам, може би не, защото то не е бъг, то не дава просто да се слагат леглава в края. О, това трябва малко да го... Хайде да говорим за нещо интересно. Не знам. Хайде да говорим за нещо интересно, не знам. Като например за бъдещето на нашия млад канал. Твоят канал? Нашия, каза. Така за моят канал също. Моят канал. Това канал. Млад каза. Млад канал. И бъдещето му е, че тук ще правим мултиплеер видеа. Как може някой синглплеер, понеже аз се отказвам да пиша, да качвам в моя канал? Защо? Просто не знам, просто имам хейтери. Кои пък хейтери? Ами оня дето. Да, няма да коментирам. Никой няма да бъде уведомен. Но нещо логиката ми доста ме бърка, защото ако онзи те е хейтвал там и ти вече не записваш там, той ще дойде просто тук, така че Той това... няма да разбере. Хейтерът ти сякаш беше последното видео, нашето последно видео тук, така че... Не говоря за него. Ами кой? Един с аватар на кола. Ей, той не е хейтвал на видеята ти толкова дълго време. Пак ги дизлайква. Продължава да ги дислайква. Да, нали... Пак не... Ако е намерил онези твои видеа, защо не намери и тези? И съм сигурен, че не ги дизлайква той. Аз не знам кой, дали изобщо някой ти ги дизлайква, за да бъда честен. Сигурен съм, че ти си ги дизлайквал с някакви други профили. Свърши ми кирката. Да, очевидно, че си ги дизлайква. Ами, какво ще ги правиш иначе? Кои? Видеата лайкваш ли ги? Да. Аз да си скрил волтовете вече. Ти сам беше казал, че лайкването на самото ти видео е глупаво. Не, на самия коментар. Виж последното видео. Да, ама преди това ми беше говорил за лайкването на видеа, когато аз си лайкнах едно видео. Сякаш не може да се променя мнението. Много бързо, за много малко време. Кратко. Не отбивай темата. И може да се променя мнението по всяко време. Лесно е да се каже. Понякога някои неща лесно се казват. Понякога. Ако не е трудно да се каже, че това е един от тези няколко пъти. Не. Да, той е много, Аллах Акбар е по името му доста агресивен. Но какво ниво сме доста добро. Хубаво, скоро ще спрем да копаем. Зала ще си откъсна. Окей. Цензуршип. Ми каза да умра, но това е друг въпрос. Не, ти трябва да престанеш. Така хубави залите, не може да спрем да се радваме. Не са леки. Сега хората ще ни нахейтват. Защо съдите нашите освободители?
на латиница. Какво да ви правя? Децата на България не си уважават страната. Написано на латиница и България с малка буква. България е с малка. Но то не се ли пише обикновено на малка буква? А, Децата е 21 век. ама имената на държавите и на хората се пишат с малки букви. Да. Обърках се, съжалявам. Всеки може да се обърка. Добре. Човек, представи си, че някой това го вземе на сериозно. Този който не сигурно някой го е взел сериозно. Сигурно. Добре, ето това е. Точно тук е 13 век. 12 век. Не, чай да да, тук е. Да го удължим така. Да. Тя трябва Да направим стаичка. Ох. Daily reminder да се абонирате за GG Gamer точка. Да. Мисля, че вече го споменахме надведнъж, обаче, така че рекламирането вече... Това е наш приятел. Ние рекламираме приятел. Чакай, 1, 2, 3, 4. 4 а колко е да е 4 на... Не знам. Окей. Напред не знам на колко ще. 1, 2, 3, 4, добре. На много. Creepy музика! The Herobrine Team Song. Не знам, дай напред да направим 4-5. Аз направих на няколко. Ще го запомня. Аз го направих на 6-7. На 7 е чак много. Това ще са колко блокчета? 6 блока. Добре, 6. По-малко не приемам. Добре. Малко пайде. Взехме ли си крафт? Ние не сме си взели крафтите. Аз го взех, май. Не си. Взех го го щупих. Много по-лъса. Чакай, пропуснал съм. Айра ли си пропуснал бекунък? Не, нали да не си удям главата. На другото. Имаме нова стъпка. Може да играете с нас. Сега пишете в коментарите, ако искате. Йеееей! Дано. Така не се казва. Това не е отстъпка, първо. Знам! Томбола. Второ, не се казва по средата на видеото. Томбола. Нито не е томбола, казах. Аз не съм изпоменал томбола. Някакъв посок да е. Знам, че не е отстъпка, но... Тогава не съди, че съм споменал томбола. Томбола няма изпълнение. Томбола е по-безсмислено. Не, това е до късмет все пак. Ако изобщо има поне 2 човека. Аз първо мисля, че ако има един човек. Ако не продължаваме така, ще ги разревете. Това не е 6, бе, мейт. Как е? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Чакай, аз не от тук там. От тук обаче не така. Не така. Не така. 1, 2, 4, 5, 6. 6. Айде, 6. Не, айде, ще го докопаем. Не ми се попадна. Айде, ще го направя. Айде, аз
направиш нещо? Те сега отива да читва, дами и господа. То нещо ще се види в чата. Не, че няма да се види в чата, ако го направя видеото. Не, няма. Да не кажеш, че не, аз предложих да ти да направим това, когато... 1, 2, 3, 4, 5, Но аз 6, бях 7, лъж и не го прие. 9, 10, добре. Това няма да го кажеш на Кое? твоето мазно предложение, което аз отказах. За какво? Smooth Sandstone. Добре. Оу, шит, диаманти. Не, Аз ти казах, че трябваше да продължим. аз го предложих първо. Айде сега в печка. Добре. Харесва ми как не сме открили. Не сме открили. Стига де! Чакай, нека първо да не сме открили. Почти нищо не Да, открихме. диаманти изведнъж. Нека в това видео да говорим малко повече за канала ни. Да, този канал ще бъде главно за мултиплеер. Нали, рекордингс. Така да се изразя. Можеш, Ако му. ако мога така да се изразя. Да. Но какво ще записваме? Ми, Това ви вълнуваш, които ни гледате. да, на всякакви игри, които може. Лига. Чакай. Колко диаманти? Чакай. 6. Добре си. Трябва да направим. Можем да направим enchantment stable. И има крави около нашото село, така че това е добре. И не съм ги Чакай, бил. ние имаме. Чакай да направим малък рекап. Имаме. Може да кажем, че имаме Nether портал, Enchantment Room. Всъщност аз не знам дали имаме достатъчно за Nether портал. 10 само. 11. 11? Добре. Май трябваше 12. Не знам. Да, и аз така го калкулатор. Чакай да го. 1, 2, 3. Може да съкратим 4. Не, добре. Може да съкратим 4. Да бе, аз така го броя. Имаме достатъчно. 3 по 2, 6 плюс... Чакай. Това е до 3 на 4 или е Обикновено без нищо да. Абе, може и да няма. Чакай, трябва да го... Не, май го имаме, бе, без едно, ще го мислим след това. Обикновено май е 6 на 4, нали? Той е правоъгълник. Едната му страна е 6, другата е 4. И съкратено е 3 и 4. Да, едната страна е 5D. 5 на 4 съкратено е 4. Май не ни достига един от всички. Абе, достига ни, бе. Или просто го смятаме грешно, не знам. Абе, аз си спомням как е. Айде тука да ни е, чакай. Кое? Това портал. Само, че и горе да... Ние нямаме... Защо тук в къщата? В коя къща те била, че къщите са малки? Тази къща ще направим. Да, обаче в хубавата ни къща да слагаме, това ми е малко. Чакай, аз ще ти покажа идеята всъщност след видео. Да е изненада за вас, зрителите ни. Много ви обичкаме. Чакай, аз ще си визуализирам. Визуализирай си го. Айде да съберем малко сандстоун. Ти го направи. Еха. Чакай. Ти го Да пак. кажем, че вълната... Аз ще пак през това време. Добре, да кажем, че вълната е... То вълната не... окей. Ако решиш. Окей, айрон. На фенския. Злато малко по-бенси. Да, имаме 1, 2, 3, 4, 5, Вау, 6, 7, айрон, 8, 9, 10. Перфектно. Човек, айрон до злато виждал ли? Не. Ами аз видях.
А не, аз всъщност съм имал по-добро, но това е за друг път. Какво по-добро от това? Ами имаше и редстоун и диаманти. Ама не, всъщност сега нямаше при диамантите. Златото всъщност ни е полезно точно сега. Да, за златните ябълки. Трябва да си направим лист какво ще ни трябва. Не чак толкова сериозно, все пак това е игра. Или и единствено преди да влезеш. 5-минутна дискусия най-много. Златни ябълки със сигурност. Ако може две от големите за всеки го. Две от големите за всеки, от това ще ни е много голд. Всъщност, не знам колко ще ни трябва. Малките са лесни, големите са трудни. Ако използваме... Големите бяха с блокове все пак. Да, това. Малките бяха с онзи... килчета. Това нещо. Още гол. Кое? А, това е хубаво, да. Човек ще каже, че случи накрая. Ако се чудите, пак да спомена нашата къща, мислим да е от Smooth Sandstone и заради това. Купувам... Купаем това, иначе Да. защото Майнкрафт. Мисъл Майнкрафт, сериозно? Да. Майнкрафт. Крафта за наят. Да. Знам. Аз защо купая това като килката ще До 50 за това. Знаеш. Май се изседи всичко хубаво. Какво искаш да кажеш? Май няма да намеря нещо хубаво вече. Не, ако искаш си купай, ти се пак си офскринър. Можеш да правиш неинтересни неща, въпреки че аз не правя най-интересното. Ами сякаш купаенето на мен ми е интересно. Казвам да гледа. Редстоун. Добре, хубаво. Не знам, ще жестоката ни битка дали ще е полезно. Нещо по начин да е. Може да се тъпва като още редстоун. Само, че скоро ще почне да умирам от глад. Добре. Ние сме на хард ми, ако искаш се Верно сме на хард. Вече го направих, да ме може да умра. И по-добре ми, защото диамантите са в теб. Да, ето. Ето. Добре, още. Аз нямам нито една кълка. Вече имам. Ето моркови. Айми да е. Ето ги там, бе, мейт. Къде бе мен? Ох, той сега ще е стъкнат тук. Това скоро ще трябва да го запълваме. Дай ми още. Колко още? Едно. Не. Дай. Чек. Дай. Лоша дисциплина си. Ето я, хвърлих го. Ето го долу. Искаш ли го скача? Добре, за мен ли се мислиш? Това е Добре, аз ще чекна колко дълго е видеото. То човек отиде и не знам дали ще се върне. Добре, аз сега ще купая малко айрон, че има. Колко
някаква и без това. Както и да е. Добре. Та. Ние някакъв айен да... Кое е видеото? Не знам. Секунда. След 10 секунди, след 10 минути чакане така не видя. Да. Та колко е? Не знам. Аз взех малко айрон, докато ти гледаше. Добре. Само че малко... 30 айрон. Та, нека да погледнем. Колко е видеото? Не. И е възстановено 7 стака. Браво. Та, пълноценно видео. Не знам точно какво ще можем да направим. Не с дърво. Защо чупиш слабовете? Скоро няма да ми трябва. Ще ни трябва, нека това да си остане с слабове. Няма да използваме сънстон за това. Аз имам... Ние трябва все пак и да запълним дупката. Аз имам пикако, ама... Това си беше доста добър епизод. Следващия път ще правим... Ще видим какво. Къща сигурно ще запълваме дупката. Вероятно. Интересни неща. Там, Ще дуп. убием Ендър Дракон с 4 епизода. Нормалните Такива неща. Да, нормалните неща за 5 епизода. Да, не му са само 5. Та, сериозно, надявам се да ви е харесало това. Лайкаме, subscribe за повече и... Чакай, както казах, не ме прекъсвай плюс. Та, надявам се да ви е харесало. Оценете видеото и напишете коментар. И чао! О! Чао! Хора от земите на Bug Gaming.